Здравейте, уважаеми зрители! Преди една година обещахме, че ще правим тест с новата пета серия на BMW. През 2010-та не успяхме поради независещи от нас причини, но затова пък хората от BMW България ни уредиха с този прекрасен автомобил. Това е черешката на тортата. Това е BMW 550 X-Drive, оборудвана с M-пакет и с огромно количество екстри, някои от които ще опитаме да ви покажем как работят. Новата пета серия на BMW се сглобява в завода Plant Dingolfing заедно с моделите GT и 7 серия, с които дели една и съща платформа. По този начин баварците натовариха по възможно най-добрия начин производствените мощности, гарантирайки в същото време високото качество, характерно за лимузината. Екстериорът на новата петица има балансирани пропорции. Новия главен дизайнер Адриан Ван Хойдонг успя да направи успешна компилация от черти и елементи, които са познати и в същото време нови. Атрактивният M-пакет включва нова предна броня с големи отвори за въздух, с специално изработена решетка. Монтирани са нови фарове с дневни LED светлини и нови стопове с L-образна форма. С дългия и гладък като при автомобили купе преден капак, с късите надвеси опрети отзад довели до най-дългото в сегмента между осие, и с плавната линия на покрива, новият седан на пета серия на BMW ярко се разграничава между своите конкуренти. В края на миналата година на автосалона в Лос-Анджелес беше представена версия, оборудвана с M-пакет. Същата, която беше в наши ръце за цели 3 дена. Специалистите от M-Technic монтираха много агресивни предна и задна брони, прагове и джанти, малък спойлер на капака на багажника и по-освободена изпускателна система. Габаритните размери на BMW 550i X-Drive са следните. Соловите зимни гуми са с размери 245 на 40. Предното качване на BMW 550i X-Drive е независимо на двойни А-рамена. Задното е също независимо, но 5-точково. Хората от M-Technic са монтирали и подготвено от тях адаптивно качване с 4 режима на работа. Комфорт, нормал, спорт и спорт плюс, които се сменят от бутон, разположен на продължението на централната конзола, вляво от лоса за смяна на предавките. Кормилното управление е с електрически сервосилвател. Всички версии на новата петица на BMW са оборудвани с рекуперативна спирача система, но традиционно спирачките са много мощни. Вентилираните дискове са с диаметър 374 мм отпред и 345 мм отзад. За спокойното и безопасно шофиране помага цяла армада от електронни помощници. Тук, в левия край на предната решетка, е скрита камерата на системата Night Vision. Система, която позволява откриването на пешеходци в тъмното, предупреждава за тяхната наличност, а и система, която в гъста мъгла при всички положения ще бъде в голяма полза. Интериорът на BMW 550i X-Drive е уникален. Специалистите от M-Technic са монтирали спортни седалки, тапецирани с комбинация от алкантара, кожа и плат. Воланът, педалите и поставката за левия крак,
лостът засмява на предавките. Всичко е от М серията. Антрацитено-черният таван е взет директно от най-луксозната версия индивидуал. Типично за марката таблото и централната конзола са ориентирани към водача, а той и неговите спътници се радват на качествен звук от скъпа аудиосистема и на отличен микроклимат, осигуряван от тризонален климатроник. Едно от най-важните неща е скрито под предния капак. Twin Power Turbo. Един мотор, който кара този голям автомобил да прави наистина чудеса. Сами разбирате, че този ужасяващ звук кара автомобила да има страхотна динамика.